Какво общо има хан Аспарух с мартеницата? Коя всъщност е баба Марта и какво е пърлене на Марта? Останете до края, за да разберете. Някои етнографи смятат, че мартеницата е на повече от 1000 години. И дори, че корените й са още по-древни и датират чак от времето на траките. Мартеницата крие тайна сила. Според вярванията, тя може да защитава от болести, зло и лош късмет. Баба Марта е традиционен български празник. Отбелязва се на 1 март. Свързан е с идването на пролетта и новото начало. Празникът не е църковен, а народен. Според една от многото легенди, когато хан Аспарух основал българската държава, той изпратил вест с вързан бял конец на птица. Птицата се ранила, а конецът се обагрил в червено. В народните вярвания баба Марта е сестра на голям и малък Сечко, т.е. месеците януари и февруари. Тя е капризна и затова времето през март се сменя рязко. В символиката на цветовете червеното е сила и защита, а бялата е чистота и ново начало. Фигурите на Пижо и Пенда се появяват по-късно. Пижо е бял, а Пенда е червена. Заедно символизират семейството, хармонията и новия живот. Знаете ли, че Пижо и Пенда в габровско се казвали Рачко и Дешка? Мартеницата в някои области на страната се е наричала още Кикица, Мартичка и Баяница. В миналото мартеници са се носили не само на ръката, но и на кръста и дори на лактите под ръкавите на ризата. Обичаят с мартеницата съществува и в други страни, като Румъния, Молдова и Гърция. На някои места, например в Румъния, се казва Марцишор. През 2017 година мартеницата е вписана в нематериалното културно наследство на ЮНЕСКО. В някои райони имало обичай, наречен пърлене на Марта. Събирали се боклуци от двора и се палили, като се прескачал огъня с думите: "Ние да опърлим баба Марта, а не тя нас да опърли." Няма конкретно ястие за този ден, но трапезата трябва да бъде отрупана, за да има изобилие през годината. Знаете ли, че през 2008 година, по повод празника на баба Марта, логото на Google е имало мартеница? Същото се случва и през 2011 година. Ако видеото ви е харесало, дайте един лайк и се абонирайте за канала. Благодаря ви!